И здравейте, приятели! Аз съм Фаса и продължаваме с епизодите на Принцеса в Персия, дета от Трон. Сега да видим къде трябваше да си... да, горе, където го убихме онзи, защото ще се бием още. Мисля, че втория чекпоинт беше наблизо. Сега ще видим. Не много наблизо де, но ще има доста да се бием. Ще бъде интересно. Тук вече няма какво, защото в миналия епизод взехме ножът и убихме изроза и тук. Той го няма вече изчезнал. Сега трябва да се качим и там. Само да видя как. Ами да. Тъй, фащаме се. Тук мисля, че трябваше да има един, където трябва да го убием, обаче го няма. Не знам защо. Така. Сега тук вървим по стената. Така. Сега ще убием онзи там. Да видим. Как обаче ще отидем там? По стената. Май ще е по стената. Така. Защото не съм я играл отдавна и съм забрал нещата. Да, тук сигурно се качваме. Тук. Ето горе се качваме. Да. Ще е интересен бой. Други има ли? За сега е само той там. Тук трябва да скочим. Така. Тук проверяйте винаги дали има неща в тях. Но май бяха когато се зарази човека. Не съм точно сигурен. Да видим. Той се обръща. Сега. Фащаме го с Е. С десен бутон. Не можах. Нищо. Сега ще се получи. Оп. Няма нищо, куче. Ще резна чиквата. Да, умря. И сега ще можем да му вземем оръжието. Натискате С. И ето, взехме го. Сега няма да проверявам. Тук. Тук се слизал надолу. Проверяйте винаги в ъглите да няма изроди, като този. Не, нямаше. Ето ги. Видях ги. Той е само един. Има и много гани джампове. Мисля, че след и този бяха. Ще видим. Мри бе. Мри бе, куче. Мри бе. Така. Умря. Къде му се глична меча. Тук има джамп май. Маче тук. Тук как ще минем? Друг път има ли? Не. Шит. Май е оттам. Сега ще видим. Извинете. Бях болен за това. Тръгвам по стената пък. Да, ето. Тук сега скачаме. Не го видях за това. Така, тук се качваме. Тук отгоре. Не, тук има камък пречи. Тръгвате. Бе. И тук трябва да се качим. Така. Изроди има ли тук? Не, тук е стълбата.
Не знам, другия епизод май ще е на Майнкрафт вече. Ще видим. Не, тук няма изруджи. Тук през прозореца. Горе. Качвай се. Да има някакви... О, не. О, да, това тук. О, ето е принцесата. Но още няма да можем да я освободим. Само да ви кажа, че когато я освобождаваме, тогава се заразява човека. И става онзи. Сега тук не цикате и ето се спуска с меча. Има ли тук цигани умрели? Тук идваха. Ето ги. Аре бе, давай да видим колко сте силни. Така. Няма да видите вие. Ще го оправя аз. После идват по-силните. Най-добре е да ги убиете с Е. Скачате и ги удрите. Ето, сега ще видите. Още тук не може да ги фащате и да ги фърляте. Но по-нататък има една кула и там вече ще можете да ги фърляте. Като забивате меча и скача и ги фърля. Ще видите по-нататък. Оп. Умри бе. Ох. Те ще му оттрепят. Оттрепят. Няма да му оттрепят. Много почна да лаги то. И затова. Ето бе. Аз не знаех, че може. Ето. Сега пък ако додат до водата ще е най-добре. Не бе. Бързо е. Давай. Извинете, че няма мога да ви покажа. Тук май двата. Не. Да. За колего сега се качва горе, бе. Ти го пак ли си къв си? Ето. Умря ли? Оп. Умри, бе. Пес умрял. Той е умрял. Така. Да видим тук. Чай да видим тук може да има нещо. После ще ви покажа къде има и оръжия. Те са наредени. Не, няма нищо. Качвам се нагоре. Нататък влизаме в една канализация и ще се бием с зомбита. Ще видите. Давате едни брадви. Тук се обръщате. Не нагоре обърни се, бе. Така. Така. Тук. Ето, качваме се горе. Там на стълбата. Фащаме се. И тръгваме. Къде беше този чекпоинт? Ще глупа, ще стане много дълъг. Нищо. Тук ми по-интересно. Тук на къде обаче? Ще е надолу. Май горе се качваме.
Ето да. Абе, не горе, бе. Добре. Тия с лъка са много гадни. О, видяхте ли? Много целят. Ой, ще умреш, бе. Мрале. Ти. Опа, чакай. Опа, извинете. То ще ме уби. Мръсен гад. Май ще отида да убия първония с лъка. Ще останах на много малко кръв. Или да бягам. Не. Трябва ще умра, обаче няма да такова. Няма да се оставя. О, не. Мръсен гад. Си платиш, ей. Кучудон. Fuck you, bitch. Аз ти бокта. И с нощата за коля, бе. Си голямо име от живе. Бягай! Бягай! Няма да отселиш, бе. Бягай, бе! Бягай, бе! Абе! Няма да стане. Не. О, не. Убиха ме. Ах, ти е мелджи буклук. Да не ме пуснат някъде далече. Ще видят, този път ще ги убия. Ще се платят. Мен те бързо не могат ме убият. Аре, бе. Сега ще видите. Откъде ме пуска? Добре, бе. F. Добре. F. Ганне. Че като тръгнеш и се маха камерата. Ще да е по-интересно така. Те обаче са много силни с лъка, казах ви. Бри, бе, гад мръсен. Заради тебе умрях от жия. Не точно заради тебе, ама заради ония гад другия. Ония и аз паднах. Нагоре, бързо. Ония не ме видяха. Но по-добре се кача. Грозен тип май умря. Трябва първо се скрия тук.
Ей, сега ще видят ти. Смея да се занимават. Първо мисля да убия ония там лъчестия тип. О, да, убих го. А, не. Оцеля кучето му скучи. В принцип трябва като ги атакуват така да умрат. Този тип ако може да умре бързо. Пък сега ще убия с ония грозен тип е там. А стига бе! Как му си такива бе? Жалкари умрели. Че какво? Какъв си че ме убиваш бе? А? Що вкарам в полицията ни, кадърник? А, че... Сега не умрял. Умри бе! Умри! Аз не мога да се занимавам цял ден. Опак. Виж ти бе. Се научиш ли най-накрая да умреш бе? А? Питам те нещо. Питам те бе. О, къде пък ти забиеш между там? Умри, казвам ти бе. Умря ли? Умря. Циган. Извинете, ама не съм расист. Досаха ме тук и да откача. Качваме се. Да, ето тук има чекпоинт. Така да пием вода. Че много сме жадни. Yes. Safe. Добре, това беше от мен. Фаса 751. До чуване.